Здравейте! Правя малко ревю на мерите, които продавам. 10-инчовите за Passat 6 и 7. В момента мерията е без декоративната рамка. Това е модел с 4 ГБ RAM и с 32 ГБ ROM с Android 13. С QLED екран, 8-ядрен процесор на 2 ГГц, Cortex A75. Медията се държи много прилично. Няма общо взето какво да я забави, нищо че е с 4 ГБ RAM. В случая много е важен процесор, който е супер бърз и никакво забавяне няма от страна на реакции, на отваряне на приложения, на каквото и да било. Всичко се отваря веднага, без замислене. Ето може да видите, отварям каквото и да е. Google карти. Всичко се отваря веднага и работи супер бързо. Примерно ще отворя ето Waze. Работи общо като един съвременен смартфон. Няма бавене, лагване, чудене. Така, може да видите как се държи на всички приложения, YouTube. Всичко се случва веднага. Общото няма какво да го забави, да го замисли. Екрана се вижда прекрасно, с много високи ъгли на видимост, без губене на цветове, избледняване. Медията има CarPlay, Android Auto и двете са бежични. Че това е CarPlay, са с мини. Ето го Android Auto също. Всичко това се случва през Bluetooth, когато се закачи мерията към телефона. Има вградена офлайн навигация iGo, която е без интернет. Тя се работи в цял свят, има карта цяла Европа, за Турция включително и няма нужда от интернет. Пълен превод има и тя на български. Така, музиката свири прекрасно. Като мерята има DSP процесор с 32 бандов екуалайзер. Surround звук има за намиране на точен център в купето. Има допълнително повдигане на басите на предна и задна линия. Звукото полето е ясно. Има High Pass и Low Pass филтри. В момента може да отрежете басите към колоните на вратите, да останете с субвуфер. И тогава вратите не се товарят, няма да се разхлопат. Защото мерията наистина е доста мощна. Понеже доста колеги ме питат как свирят тези медии, точно тези медии свирят по-добре от оригинално вгражданите в Volkswagen. И това мога да го заявя с абсолютна сигурност и с ръка на сърцето, де се казва. Свири по-добре от RNS 510, от RNS 310, 315, от RCD 510, 500 и така нататък. Всички останали медии, те просто си имат едно трибандово екуалайзърче, което няма нищо общо с това в момента, което е тук. Всички честоти, регулация, повдигане и така нататък. На този екран може да стои Waze, това се настройва. Ето, примерно навигация, може да видите какво да бъде. Ето, в случая може да бъде Waze и тогава, ето го. Това бе Waze и може да стои на това екранче постоянно и да си ви работи, и да си го гледате, в смисъл и да не го гледате, той си говори, си казва, като дадете на заден, се връща и се излиза и остава километраж, който е от GPS-а. Мерята е с изцяло метален корпус,
няма пластмаса, всичко това е метал, вграден вентилатор с софтуерно управление от медията. Има софтуер, затова има 4G, ето ги антените за GPS, 4G, GPS, Wi-Fi антената. Медиките са много прилични, има RGB бутони, може да светят бяло, зелено, синьо, каквото си харесате. Като има и много различни теми на началния екран. Ето ги, мисля, че бяха 10 теми различни. Като доста от темите имат и цветова комбинация. Всичко е преведено, абсолютно всичко е преведено на български. Абсолютно всичко. Няма меню, което да не е преведено на български. Включително и фактори менюто, което на 99% от медиите е на английски. Тук пак е на български. Ето го виждате, всичко поддържа медията, като включително поддържа и двоен Bluetooth. Това означава да включите две устройства едновременно на медията. Примерно Bluetooth, адаптер OBD, който показва данните на колата, и телефона. Или примерно два телефона. И така, каквото решите. Това го поддържа също медията. Като виждате, всичко е преведено на български. Няма какво да обърка. Кампус модула, той се настройва, аз го настройвам допълнително, когато я изпращам. За точната кола, в случая дали ще е Passat 6 или Passat 7. Преди да я изпратя, аз го настройвам. И така, виждате как се държи медията. Общото няма какво да я забави, няма какво да я залагва. В момента намален екрана до край. Го осветя, става супер ярък. Понеже е тъмно стаята, е намалена до край. И така, радиото е CRDS, разбира се. Google Play. Да си инсталирате приложение, сложил съм профил за тест. Всичко работи. Без някакво забавяне, замислене. Bluetooth имате, разбира се, вързвате с телефона. Ето това е мой телефон. В случая намира тук всякакви неща, които са наоколо. Може да говорите после. Номерата се сваляте. От тук вдигате от медията, затваряте. Вече телефона ви може да стои в джоба. И така, това, ако имате някакви въпроси, питайте, ще отговарям.